една участничка в гласът на България. Аплодисмент и от треньорите. Треньорите, вие сте. Здравей, Судорче, как се казваш? Аз съм София. Как? София? София. София, прекрасно име. Много хубава песен ти пееш ли някъде по принцип? В смехоранчета. Е, Судорче, еми личи си, прекрасно се справяш, много си готина, право. Просто право за всичко, ако искаш, заповядай, тук да си правим отборче и така. Отборче да си правим. Браво, точно. Здравей. Здравей. Ти значи си наполовина професионалист. А? Благодаря. Браво, много хубаво беше. Много ми харесва и как се държиш на сцената. Успех. Ела в малко. Благодаря. Здравей, София. Здрасти. На колко години си? На 8.5. Много ми хареса това, че пееш на италиански, нали така? Италианската музика, моята любима музика и адмирирам това, че пееш на италиански. Много ми хареса как се справяш и пожелавам успех. Пея на японски. Аз чувам италиански, извинявай. Те си приличат. Тошко внимава за какъв език. Аз също тях да питам на какъв език е песента и понеже съм гледал такива японски анимета и веднага така ми дойде. Чакай да кажа първо. Ами първо да ти кажа, че изглеждаш много атрактивно с твоя туалет и че пееш много хубаво и ела в моя отбор. Благодаря. Сега Ботова ще каже нещо на японски. Ама детето пее на японски, което е изключително трудно, това трябва да се оцени. Абсолютно, ние го оценяваме. Кажи нещо на японски. Ей, окари маска. Окари маска. Така че сега имаме... ти в кой отбор си избираш да отидеш? Прекакичката си италиански език ли? Не, не е заради това. Къде? Айде при някои от тошковците. Добре, при някои от тошковците тя ще отиде после. Сега обаче продължаваме с следващия участник.